Уважаеми ученици и преподаватели, скъпи котлинци, честит празник! Днес Котел чества 146-та годишнина от своето освобождение и отдава почет на героите, паднали за свободата му. На днешния ден ние, свели поглед пред паметната плоча на котлинските опълченци, можем мислено да си принесем цели 146 години назад във времето. На онзи паметен, възпят в котлинските песни 21 януари 1878 година, когато котлинци посрещат първият коден разъезд на руски кавалеристи, идващи по пътя от Сливен. По-късно, за да прочистят околността от вилнеещи башибозуци към Котел, ускорен марш тръгват пет опълченски дружини. Първи в града пристигат трета и четвърта опълченски дружини, предвождани от генерал Столетов, под развятото и вече покрито с неувяхваща слава самарско знаме. Заедно с тях в Котел пристига и нарвският хусарски полк под командата на полковник Александър Александрович Пушкин, син на великият руски поет. Със заповед на генерал Столетов за председател на градския съвет е определен Кръстю Байчев, един от най-уважаваните авторитетни граждани. Така още в първите дни се създава необходимата обществена организация. Съветът се грижи за издръжка на лазарета, където се лекуват ранените войници. Офицерите са настанени в най-първите къщи на града. Малко известен факт е, че последните бойни дни от славния път на българското опълчение преминават именно в Котлинския край, в яростни схватки с башибозушки черкески банди. Първа и трета опълченска дружини се сражават край днешните села Медвен, Садово, Визенково и Бироново. Край село Тича е ранен бригадният командир княз Вяземски, участник в шипченските боеве. Край село Кадър Факли и пада смъртно ранен възторженият български патриот доктор Константин Визенков. В негова памет днес селото носи неговото име. В Котел офицери от опълчението представят пиесата «Княз Потемкин». Това е първото театрално представление, развълнувало силно един малък зрител и бъдещ наш голям артист Гено Киров. Дните на освобождението насочват по нови пътища съдбата и на няколко котлински деца. Така офицер, ваши връзници, така офицерът от опълчението Кисов поема грижата за образованието на 10 годишния Пенчо Абрашев. Руски офицер, квартируваш къща на Попянко Икономов, поема грижата за издръжката и учение на най-малката му дъщеря Цона. Знайно е, че народ, който не помни миналото си, няма и бъдеще. Затова на днешния ден ние, признателните котлинци, за пореден път се прекланяме пред саможертвата и героизма на войните, допринесли свободата на Котел и Котлинския край. Дори и днес техният подвиг ни вдъхновява да бъдем достойни граждани на свободна държава, заела своето достойно място на политическата карта. Благодаря за вниманието.
Господин Кочев, на днешния ден как усещате свободата? Свободен ли сте? Не. Не сте свободен? Не, не. Не, чувствам се просто като изолиран. Изолиран там на улицата. Просто е... За вас това не е свобода, така ли? Не, не. Просто живеем много по-зле, отколкото преди тая демокрация, дето наречена. При социалистите имаше по-голям ред. Ни за свобода говорим. По-добре. Говорим за свободата. Ами... Не за реда. Това реда е свободата. Реда е свобода, казвате. Реда е свободата. На този ден сме се освободили. Така. Днес почти не ни позволява да говорим вече за това освобождение, за освободител. А, за от турското ли? Да. Абе, турците погледнато са по-хора. По-хора, отколкото масовата циганизация, която са задава. И която котел е обхванат цялостно. И не знам защо е така. Грешка е ти. Грешна политика. Аз ви питам за руските освободители. Ами, аз съм за руснаците винаги. Винаги си мисля, че те допринасят нещо добро. Въпреки, че сега украинците, бил съм в Украина, те са същите цигани като котлянските, разбираш, пазарлъци. Моля ви, моля ви. Извинявам се, но няма как други ячи да ги сравня. Те са коренно различни от руснаците. Бил съм в Москва, бил съм в Туй. Украинците са си котлянци, котлянски. Те са... Така е настройката. Така е психиката. Стига толкова, че се издам. Освободени ли сме от руснаците или сме... От руснаците... Поробени. Сме освободени. Сме освободени. Какво кара разни историци да твърдят противното? Шапката ви падна, в знак на признателност предполагам. Да. Ами не знам, това е грешка, не? Ако е така да... Окупатор ли са... руснаците? Ни. И при едното освобождение и при другото? Твърдо не са окупатори. Защо се опитват да ни обяснят, че са такива? Защо се опитват да изтрият някои неща от историята? За масова американизация искат да са такова, което е грешка. Американците правят мръсна политика, настройват хората, просто искат война. Те искат война. От една страна то е добре. А, как ще е добре? Еми, добре е, че ми се струва, че трябва да ги прибират някои елементи, които и да ги поначало да се примахнат. Но е грешна политика. Трепане на хората изкуствено. Ти да не ме записваш, ей. Валя. Вижте, вие нямате статута на Митрофанова или на някакъв така... Не знам коя е... Вие не знаете коя е Митрофанова. Не. Е, значи мога да взимам интервю от вас. Каква е тя? Защото ако бяхте Митрофанова, няма да мога да взема интервю. Каква е Митрофанова? Еми, ще отидете до библиотеката и ще проверите, защото вие не ползвате интернет, нали? Писателка ли? Ще ви го оставя това за домашна работа. В понеделник ще отскочите до библиотеката. Добре. Ще вземете Большая съветска енциклопедия. А, Митрофанова? Да. Руски потомък ли или украински? Ще направите справка с необходимата литература и следващия път ще ми кажете какво сте разбрал. Би, да. Благодаря. За лицето Петър Волгин чували ли сте нещо? Волгин съм го чувал, но не мога да се сетя с какво се е занимавал. А, и за него не знаете нищо? Просто ми е
възрастта вече се оказва. Отдавате това на възрастта, да. А не на това, че живеете тук в провинцията. 7-4 плюс и тук съм и не се откланям от единствения си път, разбираш се. Добре, значи да разберете и кой е Петър Волгин и каква е връзката му с госпожа Митрофанова. Да. Тези две имена. Така и между другото, в близките месеци имаше масово думкане по вратите. Тя ме е такава ламарина на вратата и чукане по прозорците и беше от циганите. Искам да... Ама моля ви, не се фиксирайте върху... Да. Той нещо трябва да изчезне. Тези наши съграждани. Да. Вие имате някаква фиксация, имате някаква така, да. Допускате ли за какво са тези цветя в днешния ден? Ето започва освобождението на българския народ. А, живи от тези лапета. Ще взема. Така. И искате да предупредим младежите да не ритат по вратата? Да не ритат по вратата, да не чукат по прозорците. Той е грешка. Той насажда омраза. Омраза, нали, то е достатъчно има. Тя е вътрешно. Добре, и да завършим с това. Господин Стефан Кочев не се чувства свободен? Не. Днес? Просто съчувствам, като вървя, имам едно така скрито предупреждение в мен да внимавам да не виждам нагоре към изворите цигани. Моля ви се, стига с... И да, каква е тази обсесия, гражданино Кочев? Просто те оглеждат. Оглеждат и се чудят или пари да ти поискат, или да те ограбят. Това им е целта в тени. На възрастта ли да го отдавам наистина това при вас или на някакви други дефицити? Сигурно най-много и много други мои странности. Връстници се опакват от тая работа, от циганията. Извинявам се пак. Но не е заради циганите. Братя Роми... Тя са непоправими. Чучове Стефан Кочев не е лош човек. Просто така си говори. И в определен смисъл на думата ви обича. Простете му за... Не, безпоследното. Безпоследното? Безпоследното. Няма го обича тук. Добре. Със здраве. Господин Дондев, 146 години по-късно, за каква свобода говорим? Свободата на българите. На българския народ. За да говорим за освобождение и свобода, трябва ли да уточняваме от какво не сме били свободни? Защо трябва да сме били освобождавани и за да се е наложило това, под какво сме били? Защо все по-трудно говорим за това време? За мен това е освобождението на българите и на българския народ. От какво, господин Дон? От османско владичество. Защо се въздържаме да ползваме думата робство? Защото робство е чисто емоционалната част от този период. Чисто фактологически и документално нямаме робство поради факта, че робството е в рабовладелския строй, а ние говорим за феодален строй, когато сме, така че няма как едното с другото да съвпадат. И второ, българите още от самото си превземане през 1396 година никога не са били чисти роби. Те са били селени, имали си земя, която са я обработвали и са си плащали данъците, независимо колко тежки са били тези данъци и много големи данъци. Има един тъмен период
и той е още в самото начало. Най-тежкият за българите, това е 15, 16, 17 век, когато наистина тогава покрай иничарството, покрай тогава, когато българите реално са трябвало да се спасяват и да се запазят като народ, този период наистина е много тежък. Там наистина, може би в определени краища е имало взимането на жени, на момичета, които са били продавани на пазарите в Мала Азия или в Египет. Но това, това са единични. Нали? Оттам излиза и израза три синджира, роби и крале Марко и т.н. Но реално, пак повтарям, това е емоционалната страна в последствие, използвана от нашите велики революционери. Чисто фактологично и чисто във времето не може някак се 18-19 век да е робство. Това е феодализъм, а в феодализма имаме селени, които имат земя. Няма как да си роб. Всички специалисти знаят, че робството е съвсем по друг начин сложено като период в историята. Робството, ти нямаш нищо. Ти си просто една вещ, докато българите не са били. И още от завладяването си, нито един от султаните не е искал да бъдем като такива. Това е реално житницата на Османската империя. Българите са хранили Османската империя и султаните. Тъй, че за мен няма как, ако трябва да приключваме с думата дали е робство или владичество, преди години наистина по мое време се използваше робство. Така, точно това ще ви попитам. В годините, в които вие сте учили за преподавател по история, използвахме учебници и литература. Дали само ще е удобно да ви пожелая приятен ден? Вие ли сте? Знаете ли на този ден какво се е случило в Котел? Какво? Днес са ни освободили от турско робство. Днеска празнуваме освобождението на града ни. Страхотно. Значи отиваме да празнуваме. Празнуваме, така. Чао. Здрасти. Че исках да ви попитам, какво се промени за едни 40 години, че учебници, разбирания в историята, може би от десетилетия, изведнъж девалвираха и сега се налага едва ли не по-политкоректно изобразяване на тази епоха. Историците винаги са знаели този факт, който казах преди малко. Другия въпрос е общественото мнение и на времето, през тези времена, как са използвали партийната нагласа за това, че трябва да е робство, иго и така нататък. Добре, господин Донгов, извинявам се. Това означава, че историците и от това време, ако вземем книгите им, и сега не са знаели, че това добре, не е робство. Добре, и Вазов ли е бил в огромна грешка и заблуда? Свръхемоция ли е патриарха на българската литература да описва толкова цветно този период и да го нарича категорично по този начин? Нима е нямал друга дума? Няма как по това време Вазов да не използва това, както и Левски, както и Ботеви, както много от революционерите. Ние говорим за онези времена, когато трябва да събудиш да събудиш у българина борбата за освобождение. Няма как да мислят по друг начин Левски, Ботев, Вазов и Любен Каравелов и всички останали и т.н. Тогава е било така. Това е мисленето и ако не е било използвано, няма как. Те са си в правото, те са си мислили точно по този начин да унищожат Отоманската империя. Друг е въпросът чисто исторически. Това са две различни неща, които в
през още 90-те години, нали, почна да се спори и да се говори за това освобождение ли е, иго ли е, робство ли е, владичество ли е, присъствие ли е, така нататък и така нататък. Но за мен, лично моето мнение, най-правилното определение е владичество, а не присъствие. По никакъв начин не съм съгласен с присъствие. Владичество е по-правилното, защото, аз съм го казал не един път и два пъти, Османската империя ни е владеела. Владеела през определения период от 1396 до 1876 година. Добре, тоталитарното време на Живков, каква полза имаше да третира тази епоха като робство? Ние тогава учихме за турско робство. Да. Вие преподавахте за турско робство. Да, преподавал съм и аз съм го... Ние знаем, че Русия ни освобождава от турско робство. Да, и аз съм го преподавал на... Защо този, като учител? Този период на българско държавничество, говорим за тоталитарния период, го е устройвало така да интерпретират това освобождение от робство. При всички положения е устройвало някои среди. Сега не мога да кажа защо, но е устройвало някои среди. Може би заради да се повдига духът на българина. Не знам, това са си политики на онази власт. Политики, които останаха трайно в учебниците и така пораснаха няколко поколения. Да, включително и аз. И още много други като мене. Да, така е. Вярно е. Но това по никакъв начин, историята винаги изкарва и нови факти. И за това... Много рязко се обръщаме според историята, оправдавайки се с историята. Няма как. Това не е. Това, че заменяме едно понятие с друго, не означава, че омаловажаваме борбата на нашите революционери и на нашите будители за освобождение. В никакъв случай. Това, че казваме османско владичество, не казваме турско робство или османско робство или иго, не означава по никакъв начин, че ние омаловажаваме борбата им за освобождение. Ще започнем ли скоро да спрем да говорим даже и за освободител? Защото тази дума вече лека по лека ще говорим за освобождение, без да има освободител. Тук мога да говоря само за мене си и за като историк мога да кажа, че 3 март 1871 и 8 година, извинявам се в годините, и 8 година е освобождението на българския народ. За мен тази война, каквото ще да се говори, е освобождението на България. И никога няма да спра нито на моите ученици, нито на който и да е да говоря, че това е освобождението на България, на българския народ. Кой ни освобождава, господин Дондев? Удобно прескачаме освободителят. Освободителката. Освободителката и освободителят, това е цар-освободител, това е Руската империя, Русия. Тя не освобождава, няма кой, включително към нея се присъединява. Споменахте думата Русия. Тогава е Русия. Позволихте се да споменете Русия. И защо да не? Еми... Какво пречи? В днешно време какво трудно говорим за Русия. В Русия. Русия е велика нация, Русия е велика държава и тя винаги е била така, не само в 1878, не само сега в момента, тя винаги е била, да не говорим и всички това, историци го знаят и всички, да не говорим за Наполеон Бонапарт, да не говорим за всички битки в Русия, която е провеждала и че тя е част от великите сили през и определен период от време и до ден днешен. Никой не може да отрече, че тя и ден днешен няма значение напред ли, назад ли в своето развитие, тя е велика сила. И тогава е била, тя се извоювала великата, да бъде наречена велика сила, така че Русия е Русия. Сега, Русия за мен
пак повтарям моето лично мнение, Русия не е освободила. Включително към Русия обаче не трябва да забравяме и многото други народи, които са се бранили, са били в бойните действия за освобождението на нашата свобода. Те са много, да не объркам. Включително и българското опълчение, което също е дало мило и драго, и една немалка част от българското опълчение е било част от голямото освобождение на българския народ. И то се е сражавало под егидата на руското командване. Няма как да омаловажим фактите, че освобождението на България е дошло от Русия и от руския император. Това е лично мое мнение. Да, и в заключение ще ви помоля да коментирате. В близката история два пъти сме освобождавани от Русия. Днес се опитват да ни убедят, че два пъти не сме освобождавани, а окупирани, повторно поробване. Ще ми позволиш да се доизкажа и за руско-турската война. Сега, всичко това, което се коментира за това, че те са руските войници и селени са тръгнали за да бъдат освободени от крепостничеството и така нататък, че Русия имала някакви политики на Балканите, да, вярно е. Да, така е. Никой не отрича и аз също не го отричам. Но това не означава по никакъв начин, че тя не е освободила. А сега, за двете освобождения, аз не знам за какво друго освобождение говорим. Това е освобождението на българския народ 1878 година на 3 март. Сега, ако говорим за Втората световна война, това не е освобождение, нека да се го кажем. Това е един преврат, използван със силата на съветската армия, която, за да може да дойде правителството на коалиционното правителство на Кимон Георгиев, използва ситуацията, че тя е най-силната в момента, и за да може да премахне фашистското управление тогава, поддръжниците на фашизма, сключват договор, което Съветския съюз влиза с генерал-маршал Толбухин, и то не се провежда абсолютно никакви бойни действия и никакви автомати и т.н. Просто се превръща, използва се ситуацията, че съветските войски са в страната, сменя се правителството от едно правителство с друго. Това е 9 септември, е преврат от една политическа сила към друга политическа сила. Това не е освобождение, откъде са нас освободили. Ние сме се освободени, ние сме си имали закон. Но 45 години това не преподавахте. Фактите винаги излизат наяви, и пак ще кажа, историците много добре го знаят всичко това. Другият въпрос е обществено. Можем ли да ви вярваме? Можем ли да ви вярваме на вас, историците? Историята борави с факти и доказателства. И дали има още доказателства, има факти, които не са прочетени от професорите, доцентите, питам, от историците. Господин Дондев, може ли могат да открият, и те могат да открият впоследствие и други факти, които да преобърнат историята? Това аз не мога да кажа. Може ли да вярваме на историците? Да, задължително. Обективни ли са историците? Историците в България са обективни. Другият въпрос е общественото мнение и как се използват всички тези неща. Но доколкото познавам... Използват ли се историците за политически нужди? Може би. Не мога да кажа. Може би. Няма как сигурно да не използват за едно, второ и трето, но когато говориш с факти и с документи, не можеш да скривиш душата. Просто казваш истината, независимо дали в обществото ще се хареса или не. И примерно, че
Ей сега, мога да, можем да кажем, знаеш ли, че датата е 18 февруари, обесването на Левски. Обществото го чества на 19. Защо? Защото в обществото е останало мнението, че 19 е дата, а то не. Бележитата дата, обесването на Левски по документи и по всичко е 18 февруари. А най-честата дата е 6 февруари. Там няма спор, 6 февруари. А с промяната на календара става 18. Но обществото е свикнало с датата 19. И ми много е трудно да се помине всичко това. Както и, примерно, обществото не може да свикне с определени понятия, които излизат в даден момент. Но това е. Историците, всички историци, работим с документи и с факти. Не можем да си измислим някакви там неща. Добре, че математиката не е история. Че през 50 години 2 плюс 2 ще е 3, ще е 5. Ами математиката е смятат за чиста наука. Тя не е като историята. Нали, историята си е друг философ, друга философия. Има самата наука в история. Тя просто там има археолози, има доказателства. Кой има пишал нещо, историята? Еми, как кой пише историята? Историята и пишат историци. Победители. Но с... Да. В общественото мнение това е така, да. Тя е винаги в победителите и затова сме на това ниво. И в силните на деня. Еми, да. Може да се каже така, да. Тоест, това не е толкова история, колкото... Ами явно не сме достигнали до това ниво да вярваме повече на историята, отколкото на политици или на общественото мнение. Ако бяхме вярвали повече на историците и на документите, сигурно нямаше да се провежда и този разговор. Така, наистина заключение, че се отплеснахме от темата. С какво да се поздравим днес? С освобождението на Котел. От какво? От османско водичество. Добре.